Добре дошли в бъдещето на градския живот, тук в квартал Дружба 2, където удобството и модерният стил се срещат в едно. Само на метри от метростанция и бърз излъз на Цариградско шосе. Този комплекс ви поставя в центъра на всичко важно, бързо, удобно и винаги на време. Сграда пред акт 15, част от затворен жилищен комплекс с визия за бъдещето. Просторни жилища с високи тавани, стилни общи части и модерна архитектура. Изберете между двустайни, тристайни и четиристайни апартаменти с оптимални площи, светли пространства и възможност за завършване по вашите нужди. И не на последно място. Тук инвестирате не просто в имот, а в бъдеще. Перфектна локация за отдаване под наем и запазване на стойност. Заповядайте на оглед, за да изберем заедно домът, който заслужавате.